Рано тази сутрин започна раздаването на хранителните продукти по пунктове в 6 квартала. В пункта в квартал Република право на помощта имат около 1100 души. Част от ромите започнали да се редят на опашка още в 5 сутринта. В ранния предиобед чакащите бяха десетки и се наложи униформени служители да въвеждат ред. От 8 часа тук чакаме. Много време. Няма навалица за помощ. Така е, гладни са хората, чакат навалица. Чакам с лахата тук с бебето. Не знам нищо аз. А да, навалица? Не знам. Гладна хората, гладна, жална, идват, работа няма, помощ няма, детски няма, умираме от глад. Затова идваме тук да чакаме. Ама защо някакъв ред не си въведете? Ама и аз чакам да помагам на каката. След дългото чакане на опашка, изнасянето на храните с чували, ромите бяха категорични, че са доволни. Ей, къде я виж, какво виждаш, това дават? Ние не виждаме в чувала. Ей, къде я виж, има ли нещо, което искаше, пък не ти дадоха? Не знам, български не знам, взувайте. Ще едеме всичкото, което дават, ще едеме, ще хапваме. Рис имате, олио? Рис имаме, олио имаме, брашно имаме, всичко се имаме. Много работи ви дадоха, да. Топа. Доволни сме. Брашно дадаха, захар дадаха, олио дадаха. Да се живе здраве държавата. Какво ще ги направиш сега тия продукти? Сега по-малко ще сложим да ядеме. Какво да правим? Да речем да взимаш домати, си сурис можеш да оправиш, фасул да слагаш. Брашно да направиш хляба да едеш, това е. В Хасковска област право на помощ имат 11 897 души. В община Хасково те са 4264. Всички те ще получат 25 килограмови пакети с хранителни продукти, които включват 3 килограма ориз, 4 килограма брашно, захар 5 килограма, олио 5 литра, кило зрял фасул, 2 килограма леща, толкова конфитюр, килограм и половина пчелен мед, 2 кутии вафли и 3 кутии картофено пюре. Програмата на БЧК ще се реализира до декември 2013 година, а раздаването на продуктите ще се извършва на два транша.